път ви представихме билчето на драгата Язон Голд, работеща като с бункер. Сега вече ви представяме драгата Язон Голд, работеща с смукалка или ежектор. Виждате как работи в момента. Значи, самата смукалка, отпред е направена така или ежектора, има предпазител, който, ето виждате го просто, който предпазител не ви позволява да се задръства самата смукалка, комеркуча с камъни, както в други места. Работи перфектно. Тук сме осмукали камъните, както преди съм ви обяснил, пред камъка, след камъка, за да може материала да отиде там, ще видите на место, и какъв предпазител сме сложили отгор на самата драга, за да работи много по-добре. Това е работата. Смукване работи перфектно и изобщо не се задръпва. Ето виждате вече материала, който се засмуква, има предпазител, който предпазител е сложен така, че материала тук да се разбива хубаво и да пада. Ситният материал да пада вече тук по самия улей. Многофункционално всичко е направено без заварки, само с глобки. Елементарно всеки може да си го сглоби и да работи на места, които позволява и където реши да работи. Работи перфектно. Ние продължаваме с тестовете. Това е